Тук е някакъв съпрай на... И аз не знам какво правя. Ползва колата ми да си разчертай тавана. Аз за друго не става. Сега замагай да я ползваш. Днеска едно видео от себе почвам. Колата е качена. Те първа трябва да фанем една планка горе на тавана, само да вържим двигателя. Ще сменям вериги, банани, основната верига, веригите горе на разпределителните валове, верига на маслена помпа, гарнитура на картер, също така пълния ремонтен комплект за вануса. Всичко тук в тия трите турбички, маслото ми дойде времето да се сменя. Масло, гарнитури, обтяжни ролки и всякакви простоти. Ще гледам да снимам колкото мога повече. Надали ще е като снимано като хората, защото и аз ще трябва да бачкам. Не само да снимам другите като помагат. Здравейте, приятели! Ще сменяме веригата на БМВ-то да го закараме на ход до тук съм с двама хама, за дет не знаят какво правят, ама ще помагат. Грудички. Много хубаво става. Коце? Нали знаеш, ти мога да го изкараш цели, ако продължаваш да стягаш, ако мислиш, че ще спре някога. Айде, добре, айде става. Капака радиатора, махнахме. Сега ще зацепим с инструмента двигателя и после продължаваме с смяна на свалянето на вануса. Зацепваме валвите, долу чопа ненаместен и той на маховика. Свалихме демпферната шайба, очудващо лесно излезе. И продължаваме. Сваляме вануса. И сега почваме да сваляме вануса. Тук има 8 болчета бяха май и ще падне целия ванус. Приятели! Значи, ама пълен аматьор. Чакай, там ще текне. Чакай секунда. Човек, ти направи всичко на гъс, сега тук щяло да текна 2 капки. Значи... Майко... Гледайте какво направи. Гледай, гаража стана на леш. Коце, нарочно го прави Ян да ти усере гаража. Ама тя не може да поня, че аз. Опа, не изтича ли ти масло? Хайде да дам много корито ни. Гледай, уляме долу шайбата на климатика Тя цялата. новата ти кола, дет не е Той улята. гаража целият стана масло, той за шайбата с на климатика. Кое е станало? Гаража ги Аре бе, швайфам бе, колко е часа? Трябва да отивам да купя това. Колко е часа? Се върнеш ли? Не, аз моята свърши. Така. Сега вътре има две капачи се дай или клещи. Къде са трябва да се хванат с... Виждаш ли ги с тенки и остри клещи да се дръпнат на лънка? Камерата гледай бе, Аз съм показал за улеснение, той е нашия съмъчна. Значи, изтарява работа. Мачо е, гледай как... Ти гледаш чукане с този. Дай ми криви клещи, тия с газа не сигнал бе. Дете после се чуя как да е стрел на звучаването. Ма той с клима ти бе. Тук с някакви педали са сърта. Клиенти ще се ръгат, По-добре е въобще не пускай звук. Аре, момчета. Аре, Момчета, тук не влизат и момчета. Трябват ми тънки криви клещи. Аре, коце? Нямаш ли сериозно? Криви клещи. Една тапичка. Взимам ремонтния комплект, чисто мой. Там вече без криви ще е тъшак работата.
И вътре има с обратна резба болчета. Здравейте, приятели! Здравейте, момчета! Пак сме. Оп, Много хубаво. оп, едно термостатче по-малко. Махнахме вануса, термостата, ще се поосвободи място. От кое? От цигарите, как е? Цигарите са, без цигара не става. Трябва да ти влиза в очите, да ти пари, да... Айде, давай, първата с камера да Давай, дисна. трябва да хванем тия всичките. Така, той да падне. Ще излезе. Сега тук един чоп има, там в комплекта. Натискаш, тикаш чопа да го държа надолу, разхлабваш тия и те се излизат навънка. Ясно? Колелетата са долу, малката верига и да се освободи. Като свалим оттегача от тук, който се държи на два средни на дължина болта, отзади е късия, няма как да ги объркате. Отпреди има още един, реално на 4 болта се държи, стигаме до тази пластмаса, която е тук на един болт, другия е горе и ще падне и тя. Чао, момчета. И помпата е за смяна. Едното си гъркане има, леко луфт има. Да. И е за новичка. Това, че до сега нямам никакъв късмет, каквито и помпи да сме слагали, година и нещо и теклят водите. Бах ти циганията мръсна. Ама ти са от дългополи двамата, Ще покажем на котството от циганските джанчи за Мерцедес. Да най-купанарските джанти е човек. Войте как я търсим, написал една цигански джанти. И с тия само излезли, няма. Свилни, фърлете с камера, ще след малко. Така ли? Така, двигателя е вързан. Много хубаво стана. Сваляме отдолу всичко. Да. Айде, Майя да Майстора идва да го фащаш. знам. Идвай да Знае фащаш, нещо, айде, айде, бързо, айде. бързо. Айде, Айде, фащаш. нямаме време за инфлуенсърски истории за учето. Интересната част, понеже ни се щупи, като варихме капака на веригата, как да покажа, и търбата се бъдали се щупи. Къде е? Ага, къде е? Ама не, така ще се вижда обратно. Хайде така. Тая трава е тук, която от тук почва. Минава тук надолу, фаната е на две места и идва до водния радиатор. Ще наложи да извадим смукателния колектор, тъкмо ще се сменя и тази другата водна тръба, която отива към парното, защото и тя е текла. И си намерих резервна капачка за маслото. Ако успея да я изкарам. Тук ще е интересно ваденето. Даже не знам как се е оказала там. Тя там се остава. Ама ще извадим. Сложихме новите банани, новите вериги. Тук запчатите колелета са нови. И трябва да сложим капака на веригата, долу картера после. И тук, където струшихме новите тръби, ще трябва да ги сложим и тях и вече да минаваме нагоре към тайми на двигателя. Но тук още 3 турби с глупости, всякакви. И тия двете тръби.
Направо са изпекли целите от температурата и зато и ги сменяме, защото се свършиха направо. И двете изгледа е тук отдолу под смукателния колектор. И веригата сложена, капака сложен. Малко почваме да зацепваме, да направим, да местим тайминга. Веригата, главното колело. Тук има една стрелкичка. Не знам дали се вижда. Тая стрелкичка трябва да сочи точно към ръба на главата. Тук долу се навива на ръка, дават го 7 нютона, което общо взето на ръка го стягаме само да изпъне веригата и трябва да идва перфектно белязката към главата. Така, слагаме вече веригата на разпределителните валове. Така. Хванахме пластмасата първодолната, обтегача. Двете се наместват на инструмента за зацепването, точно как трябва да са колело спрямо колело. Фащат се двете, като се сложат, тук се фащат тия с E8. Сега няма ги стягаме само на ръка, защото трябва да мърдат реално. Колко ги обираме само. И продължаваме следващите части. И следващото. Това е изопка. След това е тънката с F напред да е фронт. След това е последното, външното, което също има стрелка и което също трябва да сочи по както на главната верига към главата на ръба на главата. Ето така. И стягаме с гайките. Другата страна пак си има написано фронт ламаринката. Слага се директно. Гайки. 3 броя гайки. Къде е влязла? Где е магнита? Едната е паднала вътре, с магнита трябва да изкараме гайката. Не мога да я бъркна да я изваля. Така. Така. Тия са с обратните резби. Оп. Трябва да излезе колкото може по-навънка. Отляво. Другото. Затова болчетата тук не ги стягаме, за да мога да има ход като са напъни. Да мърда, за да мога да наместим тайминга. Да, продължавам да завивам. Сега ще развия и ще сложим планката от превеза на настройката на вануса. Планката за тайминга. Я дръпни. Пускам да се напъне веригата. Слагаме планката и тя почва да подпира на двете реално. Като почнем да стягаме гайки, ще намести тайминга където трябва да е. Планката я стегнахме, опират се перфектно и сега трябва да почнем да стягаме всичките гайки, тук болтовете, които са, като едните са на 10 нютона, другите на 20, мисля. Схемичката, вече ги забравих. Схемичката. Да, М6 са на 10 нютона, другите са на 20. И като стегнем, правим 2 оборота на двигателя, да видим всичко наред ли. Общо взето ще минавам на смяната на ванусите на самите клапани, уплътнителите. Така, направихме 2 оборота. Чопа си идва горе, като сложим планките, слагаме пак, те си идват перфектно, така че махам вече тук долу обтегача и си слагам новия, който съм взел. Вече мога да го монтирам и него да се натяга колко трябва и почваме да сглобяваме картер. Картера е сложен, капак,
Фанали сме тук. Горе имаме остава водна помпа и новата съответно да я сложим. И една шайбичка ще сложим се. И мога да качваме отдолу окачването и магарите и всичко и да се преместваме нагоре. И отдолу сме готови. Вече ще пускаме колата малко тук да подредим радиаторчета, ремъчета и нагоре водни помпи и капаци. Айде, давай, ще ти По-добре, по-добре. Махаята с камера ще изхвърля. Там има една тръбичка, където трябва да излезе щупена вътре. Аз какво ти прилича? Казвай. Какво да правя? С камера. Имам сценична треска.